И здравейте, това е третия епизод на това ли е? На Skybox с Тулърк. Да. Се са газила е. Ай, дай и такова не искаш стрим къща. И ще правим Не къща, ще се оправим острова като хората. Да. Значи по тук ще има, не знам какво ще е. Така. Ще има път насам. Може да напишете в коментарите Кирчо е педал. Не го познавам този Кирчо, май да себе си говори. Така, ще има път към фермите, смисъл ще ги направим. Тук ще чистим коблстоуна. Не е вярно. И ще оправим всичко. Хладнокръвен лъжец. Топана. Фак! Ще умра. Yes. Не. Fuck. Майн. Къде е дината? Няма да ти кажа. Увъй, защо имам толкова много. Лай, дай вече ще убия. Не можеш. Дали? Аз почвам да правя тук простията. Така си не мислим. А имаш ли материали? Имам в мене са. Получай. Бе, Кирчо. Какво ще да правя? Да се бъркаш на това може би. Опа. Ще да правя нещо, щях да правя нещо. Бомбо ми трябва. Знаеш кой имам, бе? За коти е? И това ми трябваше. Стига е. Тъпо си мисли да направя запалка на всеки, че не ме рани. Всеки ще учи един челендж не беше дал. Бай, знаеш какво е? Какво? Ай, почни да правиш къща, аз ще нафармя материали. Откъде бе? От моб грайндера бе? Да, от моят грайндера ще фармя такова дърво. Добре. Капанар. Вземам бомбил, бе. Ти бахте ми. Просто. Няма ти трябва кабелсон на карта. Не. Фак лично с дърво. What the fuck, къде ще за саплинга, бе? Бе, нямаш ли саплинга? Между другото имам много. Не, ще умра. Yes. Фак. Добре, че има такова да се портваш. Да, Вас дарите искат да му отлепят. ма трябва да си много бърз рефлекс като моя. Толкова човек с рефлект, какво е? Какво е? Няма да го бъде. Зна. Виж тя да падна. Ей, тук няма ли някакви ларпове? Бе, има е. Какво Има да е? ларп нидър. Така ли е? Има и шоп. Сериозен ли се? Напиши на кой на ларп. Не, я иди до шопа. Отивам, че сега ще видя кой има. Вейц много справа, ти играеш. Брат, шоп, скочи. Слава, Ти играеш повече време от мене в този сервер и не знаеш. Бах ти смотане аз. знаеш какъв е як шоп от тук, човек? Не знам. Кажи като як. Може да. Тук е направено тъй, че такова. Кажи нещо да Значи, може. слушай, всеки човек може да се прави вилиджър. И такова. С вилиджъри се трейдва тук. В смисъл, ти избираш каква да е оферта на вилиджъра. Така ли е? Да и... Да. Хлайвам до острова. Не ми Другото трябва. не знам защо тук обаче има MC. Не знам защо обаче тук има MCMMO. Какво има? Оня плагин за скиловете. Дето го имаше в оня сервер, дето да Ender гола. И що да го няма? Не. Кирчо. Ти пиян се? Не. Пак ли се напи с вода, бе? Бах. Да, че със сок, че. Ти си бах ти пиян. Знаеш, че вода не пия. Не съм достатъчно голям. Значи 30 дърво. Чай.
Ще да го А тая грозна къща, бе, че осмисля. майка му става да шу, всичките къщи ги правиш еднакви. Да, за да направя една къща. Бягай, абе това не е къща, бе, ти не можеш да ми слагаш идеята. Да, бе, знам и някакъв барака. Между другото, трябва да се намерим поне един свит, защото не може да тъпанари. И един няма не свърша работа. Ще свърши. И каква работа? Ще го засеиш и като порасне ще пусне поне два свита. О, голяма работа. Бъдеш. Може ми просто как не запазим нито едно гразие. Ми ти каза да не запазваме. Да, да. Ми какво ти кажа, играва все пак повече години от мен, майка. Маня казвам, че играя Skyball по цял ден днес. Той аз въобще пък не съм играл в Skyball. Аз съм играл 5-6 пъти. О, фак. Пак паднах да чекая пред тя ще ма докъде. Няма пък, сега ще направя по-голяма. Ей, ни умрели. Айде да ти са. Дървал съм, а там ме пуска. Чакай, където пускат дръсна. Вайлек, аз после ще направя една моя къща, по-нататък. Всеки да си има негова къща, искаш ли? Ой, котичко. Защото с педали не искам да живея. Тогава се изнася от вас. Не искам май се забавите вчера. Ха-ха-ха. Аре, ти 30 минути ще стоиш тази барака, бе. Не, отли се. Към 50. Колко си? Ай, добре, 50. Ще да падне. Я ми направи ограда. Паде, бе. По-бързо. А? Я паде, бе. Ще направя ограда. Дървото е ценно. Знаеш какво? Не. Ще спак ли по-докато осмисля как да го направя. Значи, къщата ще е някаква много смотана. Да, защото Кирчо реши да строи. Кой И ще не ми направи? даде аз да построя. Ти даже и това не може да направиш. Да, абсолютно. Абе, като цяло никой въобще не може да билда. Кой не може да строи, бе? Баба ти. Аз мога да строя, бе. Матис. Просто не мога. Просто голем. Ай, служи вътре често ви печка, бонак. Често и печки, бе. От тези деца събират и там е вътре. Баш се нагляда. Къде е ми кабелсон? Никъде. Дай дърво, бързо, бързо, Нямам. бързо. Дай дърво, бързо! Там до тебе, там до тебе има. Бързо, бе, лавата ще ти даде тапанар, нямам дърво тука! Там го изкопал на иве, тапанар. Как? С ръка. Нямам ръце. Ефикасните и десня. Лавата отиди тапанар. А ти ако не спреш да правиш глупости, Къде е крафтингата, бе? вътре къщи. Вървят какъвто обикаляните. Не почни да обикаляш като нормален. Колко си забавен. Мерси, стара си. Не се получа. Тъй, това е мръстотията. Кирчо брадвата. Как 2 часа прави. Ти утлис. Фак. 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 Паднах. С кофата. Не само. О, Повече си кофата, лек. мамка му, В шопа има ли нещо, което да може да си купим, бе? Дай ми дърво. Кош нямам братове. Виж какво стана с лавата. Погледни насам. Видях. Сега кой ще правим? Ще вземи с кофата и тя ще се оправи. Верно. Си бил много прози, Кирчо. Тапанар. Кири. Дай ми, къде е бомбила, бе? Без нерви, Кири.
Абе. Много си прост човек, ай спри са. Почваш извънредно много да манириш. Разбираш ли за какво ти говоря? По някакъв чат търси Bone Meal. Бей, предложи му за... Обаче му искам, кой ще му искам? Кой да му искам? Дърво. Да, дърво. Уде. Отиде дърво не построи гадна циганска къща. Искай му айран, бе. Между другото с една седмица са барим тази къща. Една седмица чупя главата, значи. Аз съм сигурен, че то няма има айран. Той е по-просто е. Защо ти е още дърво, бе? Защото няма, бе. Виждаш в чата. Купувам стак raw chicken. Това е. В принцип трябва да е чикан, ама... Питай го за такова, бе. Питай го за яйце, нещо го питай. Ще ми следат варени яйца. Запал. Мерси. Направо ми върта запуснал с правя толкова. Учи, защо го построи това, бе? Това мен ма кеф. Това ли, бе? Да. Направо. 30, бе. Ти нямаше кълъж за толкова. Аз съм болен. Бе, много те уби, Оня. Нарочно го да кара, нали? Не. Гейче мази. Не. То ще умря. По-нататък ще я оправим тая къщика. Мизерна. Чай ще легнах да спая. Този клип май ще е по-кратка. Да. Фак! Падам. Пак ще умра. Yes. Изгубих 30 левела, кой е? То спък. По-то спък е, като взех челенджа и ми дай 30 левела, бе. Къде е това, бе? Направи генератора. Ей тук го направи. Къде е генератора? Ей тук го направи. Къде тук, нали по-долу на къща ще го правиш, ако направи тази барака, не че? Хубаво, добре. Абе, Кирчо. Ела, ей така, аз ще направя стълби надолу. Законната е тази барака, бе. Спри женския глас прави клип. Той си говори сам. Хубаво, добре. Говорех на теб. Ще запуша, знаеш. Бе, преди малко как ще се запуши ламата, так му тръгвам да я вземем и той сложи слаб. Ама, цъкнах преди него. Педачи. Я ми дай кофта с вода. Чакай, трябва ми. По-бързо. Действай. Какво ще чакаме, бе? Мършо, ще бим ли? Ала направиш... Какво правиш, бе, човек? Не съм. Дървен го за гост. Моля? Дай ми кофа с вода. Не. Аре, бе, тъп, тъп ми гада. Чакай пред фермата, бе! Та ферма, бе. Ще там една ферма. Абе, ти откъде има диаманти, бе, майка им ще има. Къде искаш кофа слава? Да, ето, слойки си за... Ела тук да смениш пода. Да сменям пода. Аз сега правя фирма, бе, трябва ни шугърки. Къде сме вода? Аха. Купиш това, бе? Исках сенче. Нещо смешно ли има, млади момко? Бе, трябва да си направим джумп. Бе, лек сървъра ми лагна, бе. Не знам, ма има 1300 човека. 1350 човека. Човек, стига са легавил. Кой се лега, бе? Не ришма. Гейче малко. Кирчо.
дам един клип. Ще не разгарям. Оф, ко направи го е. Абе, Кири. Кирка. Ей, забавен. Кажи, Кири. Уй, много съм бърз. Не, тук няма го правя. Къв си много се дропле. Иска цаден като цепи дърва. Вече да прокопава по себе си. Дай ми някакви стълбички. Да, бе. Какви стълбички искаш? Те, деца. Ти баш искам. Да мисля, бе. Давай сега, чакай. Яйцо. Анално податлив педара. Курво. Чекай, курва. Айде след долу да направи генератора. Оф, напред отива човек прави, ама ти каза. Дай ми тъпата кофа тогава. Чакай, трябва ми. Трябва ми да сложиш една кофа вода. Рън, бягай, рън. Защо ми върви с 10 фупаса, бе? Абе. Не знаеш, че пак мога да видя. Как ми лагва ли? Какво стана, дали му е шейминиш? Мисля, не мога мина ли? Мисля, тъпанар. Скейма. Опа. Проскилс. Мамка му. Фак! Дай ме. Ай, дай. Дай, легло, мамичката ти. Чай сега увери го. Ще го да майка ти. Ко? Нищо говори. Каза мама. Как ще увиш тука риба, бе? Махай тая вода, бе. Това не беше единствената вода, бе. Да, е. Ти е Кирчо, бъркай кладенца. Браво, ето, Минчо, браво. I'm really good with you. You're very English. Мерси. Тъй. Значи... Що не се слага, е? И тъпия минет падна. За 4 секунди. Да ти го нацепя или да ти го начукам? Вземи си върица. Няма да заместим брата на тема, ай се. Какво такова? Еба майката педераса, мален. Аз съм мален. Хубаво, снимчваш. Да, снимам. Прави генератора тук. Ай, Педерас. слушай, Прави педератора и точно. без това никой няма да му гледа. What is up, guys? Педерас! Първи педерас! То спък, какво съм ти направил, бе? Аз ще кажа какво си ми направил. Абе... Не, стига топ, стига. Няма стига. Кире, стига. Чай сега взема тъпата ти лава. Нето им пак падна. Сега ще довършвам колосон генератора и ще спра клипа. Не знам как пак ще ми падне нето. О, да.
Малко филмах. Не бъде ще го правя. Айде. О, хора, нета ме много бъгав. Това ще е за този клип. Следващия клип сигурно сме изчистили на всяка всички сме оправили. И така. Да. Всичко ще е свършено. Добре. Чао.